Едно нещо, което се нарича шоуто на часът на Милен Цветков, то също има вече сезони. Просто изведнъж живота ни се превърна в сезони, епизоди. Шоуто на часът има своя победител в сезон 1, Богдана Петрова. Anytime you need friend, песента, която Богдана изпълнява. Първо, честит рожден ден. Благодаря. Браво! Супер! Така, Богдана Петрова беше това. След малко Джем и Меги. Преди това телефон. Ало, здравейте! Ало? Ало, здравейте!